настоящето видео възнамерявам да ви демонстрирам методика за решаване на примерна хидравлична задача, в която се използва уравнението на Бернули за реален флуид. Методиката включва изпълнението на 4 плюс една предварителна прости стъпки. Преди да преминем към конкретната задача, нека обаче припомним кои бяха 4-те стъпки и в каква последователност трябва да бъдат изпълнени. Накратко, предварителната стъпка включва преобразуването на параметрите от изходните данни в основни мерни единици. Стъпка 1 в случая включва две действия: установяване на връзка между скорост и дебит, което става с помощта на уравнението за непрекъснатост, както и пресмятане на загубите на енергия. Стъпка 2 отново включва две действия: избор на две сечения, местата на които трябва да бъдат посочени на схемата, и описването на характерните параметри за тези две сечения, съответно налягане, скорост и геодезична височина. Стъпка 3 представлява преписването на уравнението на Бернули, а последната стъпка 4 е свързана с заместването с данните от стъпка 2 в уравнението на Бернули, което в последствие се решава спрямо търсения параметър. Подробни описания за прилагането на тези стъпки може да намерите в предния видеоурок, линк за който се вижда на слайда, а освен това е даден и в коментара под видео. Време е да преминем към условието на конкретната задача. Вляво на слайда е представена работната схема на задачата, вдясно е даденото, информацията, с която предварително разполагаме. Показана е система за транспорт на студена вода, имаща плътност ρ равно на 1000 кг за метър кубичен, за която е уточнено, че се разглежда като реален флуид. Транспортирането на водата между двата резервоара се реализира по свързващ ги тръбопровод с дължина L равно на 25 метра и диаметър D равно на 80 мм. Дебитът в системата е предварително известен. Q е 12 литра за секунда. Предварително са определени и коефициентът на триене ламда 0,022, както и тези в местни съпротивления. Съответно при входа, дзета на входа 0,5, за коляното 1 брой, дзета на коляното 0,3, на крана дзета кран 4, както и при изхода дзета изход равно на единица. Известно е и налягането във втория резервоар, този вдясно, което е вакууметрично, и ПВ е равно на 150 тора. Разликата между свободното ниво на водата в двата резервоара е дадена чрез височината H, която в случая е равна на 1 метър. В задачата се търси колко е манометричното налягане, ПМ, в първия съд, този вляво, откъдето става водочерпенето. Предлагам, както и в предходните видеоуроци, още тук да изпълним предварителната стъпка, стъпка нулева, свързана с преобразуването на всички параметри в основни мерни единици, както това е показано на слайда. Вижда се, че това са диаметъра D, който трябва да бъде преобразуван в 0,08 метра, дебитът Q, който трябва да бъде преобразуван в 0,012 кубични метра за секунда, както и вакууметричното налягане PV, за което се получава 19 995 паскала, имайки предвид, че един тор е приблизително 133,3 паскала. Преди да преминем към същинската част от решението на задачата, нека обсъдим характерните особености, различаващи реалните от идеалните флуиди. Най-практичният начин да посочим различията е като сравним уравнението на Бернули в двата му вида, както това е показано на слайда. За да стане по-ясно, различията, върху които ще акцентирам, са отцветени в червено. Основната разлика в случая е отчитането на енергийните загуби, значени с HV12, които представляват енергията,
изразходвана за преодоляване на различните хидравлични съпротивления при транспортирането на флуида между две сечения, условно означени 1.1 и 2.2, които ще бъдат посочени на по-късен етап при решението на задачата, тъй наречената стъпка 2. Общите загуби на енергия представляват сума от двата вида загуби, тези от триене, случващи се по цялата дължина на тръбата, зависещи от материала на тръбата, времето и начина на експлоатация и режима на движение, за който ще стане дума в следващи видеоуроци. И тези в местни съпротивления. Условия за реализиране на този тип загуби има във всяко едно място, където по една или друга причина скоростта променя големината или направлението си. Например, стеснения, разширения, колена, тръбна арматура и други. Коефициентите, характеризиращи двата вида загуби, участващи във формулите, представени на слайда, са съответно ламда, коефициент на триене, и дзета, коефициент на местно съпротивление. Втора характерна особеност е, че при реалните флуиди, за разлика от идеалните, се работи с средна скорост, означена ВСР. Причината за това е илюстрирана на следната картинка. Вижда се, че ако съществуваха идеални флуиди, разпределението на скоростта в напречното сечение би била равномерна, т.е. във всяка една точка от това сечение скоростта би била константна величина. Не така обаче стоят нещата при реалните флуиди, където скоростта непосредствено до стените е равна на 0, а колкото повече се приближавате до центъра, нараства. В такъв случай, за конкретното представяне на кинетичната енергия на потока, която е единия от членовете на уравнението на Бернули, е необходимо да се работи с средната скорост. Съществуват различни начини и методи за определяне на средна скорост, като някои от тях предстои да бъдат разгледани в отделни видеоуроци. Без значение колко прецизно сте определили средната скорост на движението на потока, когато тя бъде използвана за пресмятане на кинетичната му енергия, е установено, че винаги има известно разминаване между действителната ѝ стойност и тази, изразена с помощта на средната скорост. За изчистване на тази неточност е въведен корекционният коефициент на Кориолис алфа, който представлява отношението между кинетичните енергии, действителната и тази пресметната със средната скорост. Като от условието, че първата е винаги малко по-голяма, следва, че този коефициент винаги ще заема стойности по-големи от единица. За турбулентни режими на движение, каквито са в задачите обект на нашия интерес, този коефициент е установено, че варира в интервала от 1,05 до 1,15, поради което практиката е да се работи със средната му стойност, т.е. за нас алфа ще бъде равно на 1,1. За ламинарни течения може да достигне и стойност 2. Надявам се, че стана ясно и сега можем да преминем към решението на конкретната задача. Първата стъпка, известни величини, в случая включва извършването на две действия. Първото от които е да се направи връзка между скорост и дебит. Ползва се уравнението за непрекъснатост. Това ще позволи да пресметнем средната скорост на движение на потока в тръбата, тъй като дебитът е предварително известен. За целта приписва се формулата. Замества се всяка буква с съответната ѝ числена стойност, след което се извършва и самото пресмятане. В крайна сметка става ясно, че скоростта ще бъде 2,39 метра за секунда. Второто действие към стъпка 1 включва пресмятането на енергийните загуби, представени в случая в форма на напор. За целта предварително трябва да отчетем, че общите енергийни загуби са сума от двата вида загуби, за които вече стана дума.
Логично е да ги пресметнем, като предлагам да започнем с загубите от триене. Използва се формулата, която виждате на слайда, замества се с числа, след което се пресмята. В крайна сметка, за загубите от триене се получава HV триене равно на 2 метра. Идва ред да пресметнем и загубите в местни съпротивления. Това става по формулата, казана на слайда, като отново заместваме с числа и единствено намирам за необходимо да обсъдим пресмятането на сумарния коефициент на местни съпротивления. За удобство предлагам да сумирате всички отделни коефициенти на местни съпротивления, както това е показано, като не пропускате да отчетете, че тези коефициенти важат за един брой местно съпротивление. В случая има две колена, което налага коефициентът ZK да бъде умножен по 2, а именно по броя на еднотипните местни съпротивления. Останалото е само да се извърши пресмятането, на база на което установяваме, че загубите в местни съпротивления HVM ще бъдат равни на 1,78 метра. За да приключим окончателно с стъпка 1, е необходимо да се върнем няколко реда нагоре и да сумираме стойностите, получени за двата вида загуби. По този начин става възможно и крайното определяне на общите енергийни загуби в тръбната система. В конкретния случай HV1,2 ще бъде равно на 3,78 метра. Вече спокойно може да преминем и към изпълнението на стъпка 2. Тази стъпка, само припомням, се изразява в това правилно да изберем две сечения, за които в последствие да приложим уравнението на Бернули. В случая това за реален флуид. За да избегнете всякаква възможност от допускане на грешка по отношение избора на сечения, отново припомням неписаното правило, което използвахме и в предишните видеа. Необходимо е единствено да се проследят двата края на височината H, което ви отвежда до местата, където трябва да изберете сеченията. В случая това ще бъдат сечение 1,1, нивото на водата в левия съд, и сечение 2,2, нивото на водата в десния съд. Не забравяйте да обозначите местата на схемата, където са избрани двете сечения, както това е показано на работната схема на този слайд. Следващото действие е свързано с описването на работните параметри в предварително избраните сечения, което предлагам да изпълним комбинирано и за двете. Определянето на абсолютното налягане за двете сечения става последния начин. За сечение 1,1, тъй като резервоарът е затворен и действа манометрично налягане, абсолютното налягане ще бъде представено като сума от атмосферното и съответното манометрично налягане, както това е показано на слайда. За сечение 2,2 случаят е аналогичен, но трябва да се вземе под внимание, че в този съд действа вакуометрично налягане. Тоест, абсолютното налягане в случая ще бъде представено като разлика между атмосферното налягане и съответното вакуометрично налягане. Скоростта и в двете сечения ще бъде равна на 0. Известно е, само припомням, и трябва да се запомни като правило, което винаги да се прилага в подобни случаи, че скоростта в най-горния течностен слой, тъй нареченото свободно ниво на водата в резервоара, е пренебрежимо малка. Т.е. приема се, че V1 ще бъде равно на V2, приблизително равно на 0 метра за секунда. За определяне стойностите на Z за двете сечения, припомням отново правилото, което изведохме в някои от предишните видеоуроци. За сечението, което се намира по-близко до земната повърхност, приемаме, че Z е равно на 0. А за това, което е по-отдалечено от нея,
Z приема стойността на H. В конкретния случай, по-близко до Земята е сечение 2,2, т.е. Z1 ще бъде равно на H, равно на 1 метър по условие. И съответно Z2 ще бъде равно на 0. Второто действие по избора и описването на двете сечения вече е приключило, с което можем да преминем към изпълнението на третата стъпка, включваща единствено преписването на уравнението на Бернули, в конкретния случай за реален флуид, както това отново е показано на слайда. Време е да преминем и към последната стъпка 4, която е свързана с заместването в уравнението, като за целта ще използваме данните от стъпка 2 и ще заместим с тях. Ще продължа да ви съветвам винаги първоначалното заместване да е буквено, както сме показали на този слайд. Параметрите, отцветени в оранжево, предстои да бъдат съкратени, което ще доведе до опростяване на уравнението. След премахване на ненужните членове на уравнението, е получен израза, който виждате на слайда, решението на който трябва да се извърши спрямо търсения параметър. В случая това е манометричното налягане PM. Следва и численото заместване, след което се пресмята въпросното налягане. В крайна сметка е установено, че търсеното манометрично налягане ще бъде равно на 7276,8 паскала.